Сега ги направих да ги пуснем стрим. Чекай сега малко. Сега. Намерих начин. Чекай малко. Тук в TikTok се е бава майката. А, ти ли ще ми се прави? Чекай малко. Ето, добре. Айде, фолвам те. Теб те фолвам. Много малко хора сте, бе. Тебе мангалите, де, бе. Как се е бавам с хората. О, така се е бавя, бе, коменти. Не. Че, слушай ги, бе, слушай, бе, слушай. А, не, ще се бъгна. О, така. А, той ще зна. А, его е. Слушай ги. А, пак прекъсна. Ай, бе, шуби ми прекъсвате, бе. Holding for deployment. Take this time to ready up. Training's over. Time to see what you've learned. Я само да напиша нещо и къде скочим по живи, да. Дай тук нещо къщи долу. Тук ми коли пози. Предвижим. Берем пари. Чена, по самото как ще направим? Rush to the safe zone. You got gas closing in fast. Бай. Само ние скочих. Иде, сега скочи. Е, тук има на тия къщи, не ще да опасам. Ти отим на горе. Ей, Dead Silence ли има тука, бе? Златен Dead Silence ми даде. Червено ти има. То Dead Silence колко време трябва? Как дедам SMG. Да,
Та па сестра ми има нещо базика. Чупа главата и чупа и аз. Те, жените много по-детски я мислят нещата. Много знам. И я чувствам, че чавка ми спива мозък. Брат ми, идвам да те ебем с хеликоптер. Да видиш. Това е... Утвай! Чакай, бе, утвай. Кво е ти? Кво да утвам? Кое да утвам? Кво ще ми кажеш, че да утвам, брат ми? Кой взима и шибане ключ? На това на сканча не го видя. Ще го видя, защото си кьоров. Да видиш. И нож сайс и си кьоров. Имаме за вода, да го купим. При теб има шоп. Махни бе, не пизди бе. Не пищи бе, хубаво. Иди така. Да го купим първо. Какво да купа, бе? Имам оръжие, бе. Брат ми, играе малко по-агресивно, брат. Майтап малко, малко преувеличавам, обаче играе малко, сега като ме гледаш така, играе малко по-агресивно. За да се разбираме. Обичам те, не се пресиняй. Чакам да има шопа. Ооо, е, взех това, което всеки път ми го взимаш. А, злата е пътъл ми. Ооо, личето, колко ми е вкусно. Златни пътъл ми. Ах, данката го яд, като куча. Нато пари тук, ела. Докупи ще водата. Ти се пръсне. Ай го така, бе. Къде, брат ти, бе? Къде водата? Да ти пусна газа, да ти пръсна, бе, брат ми, бе. Я, вземи патроните, мати ги, на. Давам ти, ай. Е, сеги, бе. А, Фенди. Купих нов UAV. Имаш смелост. Вземи златни деца, он слуга. От мен. Ай, бе, че те бълга затръгвам, ей. Качвай се на частния ми хеликоптер. И си купи PlayStation Plus да се гавриме в GTI-ката, да си играеме с състезания. GTI-ката е готино, бе, ама аз няма съм жив тогава. GTI-ката, състезания, не знам си какво, паркурчета. Какво трябва тук само да се биеме като копалета тук, бе? А къде имаш тази глава? Играта е за забавление, както каза той Грозданов ли къв беше. Това вика не е игра за Warzone. Преди две седмици написа. Това вика е война. В смисъл, че трябва да си игра и пичагата е прав и ме замисли малко на това аз, защото там, че е така, защото съм го казал много път. Но като ти го кажа някой друг така отстрани, гледаш който те гледа много отдавна. Я горе на тази кола скачиме. Не много отдавна, виж къде е кръга, бе, на каква кула ще се качваме. Да ни гърмат хеликоптера, после не мога да пресечеме. Ай, то къл не го ръси къде го немаш, мулото се. Обичам те, ще те плюща в устата, но не ми казвай, че да скачам там. Ако ще ела, скочи и ти там, аз ще чакам в уния край. Къде е кръга? Как мога да кажеш така простотия, ми кажеш само. Откъде ти е пракна? Не бива си братовчет на Путин да е, бе, мамо, бе. И си смени знамето, защото Путин е букук. Може да си е прав, но с ядрена арсенал не трябва да заплашва това копале. Аз ако знам къде е, лично ще го убия. Давам си живота на мен, на цялото семейство, само да убия цялото... Да причукам Путин, ръвиш? На мен и на цялото ми семейство. Скачай! Ай, е, видяли сега цялото семейство казах и ай, прокълна ме. Гошо ме гледа сега и ме прокълна. Пуу, да еба, мамо, да еба. Пуу, да ги еба. Пуу, кой беш? Ева, къде каса ме? Бас ми, ева тук гората, посещам, че ще е тук гората. Готино тук, ева. Тук един път помниш, че спечелих, бе. Разпутин. Бъде това разпознаме, като се смеят хората, бе.
Ай, това руско знаме, като се сменят хората. Аз съм вика за Путин. Кой си Путин, бе? Чимшир. Знаеш какво е, брат? Ето тук лягаш. Ето тук легни, легни, легни. Че да видим, да пробваме. И ги чакаме тук. Оп. Легни само, не се движи. Неподвижно, те няма да ни усетат. Той за радо е трябва тук да дойде, нали? Ма не е за мене! С един кошун руби два зайка. Мърди малко настрани. Намери си твоя точка на 10 метра. А така. И гледай натам нагоре, защото там ще дойде. You got gas inbound. Safe zone relocated. Става ми пиче, не се оплаквай. Аз не знам за какво ми пише тя така и такива работи, ама. Вика, не се оплаквай. Папа, до нас стреляха тук. Stand by for coordinates. Не, не се оплаквам, Мика. Cancel that. Tactical nuke inbound. Ела да умрета, бе. Enemy Nebula 5 bomb deployed in your area. Ела да умреш, бе, копале. Опа, тук ще ни пъля газ, трябва да излизам от тази зона, виж. Ни пъля газ. Никъде не излизам. Ма та газ ни задушава и умираме. Не ме тази. Е, как ми има, нали, един път къстана? Пичина, бе, прига. Гледай нагоре. Ма ще умаряме, трябва да се излизаме. Няма да умреш. Излезме от червен кръг. Ето идва листа, идва. Не снема се до тук. Nebula 5 bombers detonated in the area. Watch for fallout. Данката на геликоптера го гони. Лудия. Allied UAV overhead. Hunt them down. Данка, от избегава, брат. Що ти става? Тихо, тихо, май мам при мене. Ама ти шо не си при мене? Сега ще видиш, що избегах. След 5 секунди, точен брой. Едно, две, три, четири, пет. Какво? Трябва да махнем. Съпът. Не цяло ми обърках позицията. За какво вих, че нещо ще ми светело там? Нещо ще ми стане след 5 секунди там, колко? А, танк. Ти къде отиде, бе, брат? Your teammate lost the fight. Now they return to base. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Nebula 5 bomb zone has faded. Area is clear. Копалет. Да, колко пари имам? $200. Не мога да дигна. Moving. Нещо камион с къпи, вземи се плеера. Дяки камион. Къде надолу? Този долу стрелят. Къде отиваш? Ето хубаво да. Да убиваме хора, да вземем пари.
Да се плаша нещо. Аз не съм плащовите. Safe zone relocated. I don't know. No. Те са бедни като църковни мишки. Аз като са пили вона от. А брат, не разправя какво? Маха, имаш пресижен точно на руза. На мен те са пресижен. Нали трябва с теб да дигна на панар. И аз кам се преземи. Може да. Не знам, че тук е светна май не. Scavenger contract marked. Боже. Че ги убивам под двама без да се пресинявам. Supply box identified. Marking location. Аз съм бат по Венция, брат. Аз съм бат по Венция. Tracking contract objective. Дай Венци, не си бат. Много си страхлив, това ти е проблема. Contract update. New objective identified. А, горе при повърто. Тук да се гледай. Ей, хубаво е. Долу, горе светна, преди. Ей, хубаво. 10 секунди. Нега. Поне кажеш да се заглеждам, бе. Бе, да ти е нормално. Да, кажа. Много те, нещо. Ето тук си. Стресиран си много. А не ти те къде го бива? Ти си много стресиран от това. Контракт апдейт. Ню обжектив айдентифайд. Ай, по-стресиран. Не дигни, ще взема на тия нещата. О, така стресиран. Чекай малко, чекай ако те дигна. Казвам, че те дигна. Махни бе, махни бе. Мале, как се разтрепери, разтрепери се путката чак, усещам. Как ти те преди вагината, видиш? Не, що ще дойдат всеки момент хора. Ами то постоянно чакам всеки момент, аз с учителя съм и на 6 в момента. Не се пресняй, аз ги оправям, беби. Ще ги оправя и те ще оправя. Ето джипки идва, джипки идва. Мина, мина, мина. Дай. Къде е, къде? А, то бива ли бе, добре бе. Идва за тебе. Engage with enemy vehicle. Идва да падна за нещата. Избегател, избегател. Опитаваш да те смачам сигурно. Не по-солно. Не се опитал да не смачам. Ева, ева, ева. Какво е, ева, бе? Ми се отвори парашута. Тебе и копането убито. Чакай, аз пълза спокойно. Чакай, трябва да убия един, бе. Къща е, аз пълза. Не, бе, що избега, бе? Върнам се, бързо, бързо, долу съм. Нагоре идвам, бе. Нагоре идвам. Идваме, бебе. С златни патрони съм. Да те бъв устата и в газа да те бъв. Айде, дишей. Дишей, мама ти, бебе. Страхлива. Взема ти нещата. Взема, взема. Ти ли гледаш стрима или някой друг? Allied UAV overhead. Що на гост? Gas is inbound. Marking new safe zone. Чакай ме. Там се пакам. О, не, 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 върни се. Чакат там. Идвам. Не идвай, върви към кръга. Върви към кръга и се моли за Господ да оживее. Чули бе? Моли се да Господ оживее, курво. Моли се да смучиш бяла във слад. Ей, в главата ми е! А, не, във въздуха бил. Мотни бе. Дай това го, де да ги, а, те на другата. Мотни бе! На главата са ми. Не бе, няма никой. Ние златни патрони, че бе. Това ти. Не се лепи са мене, не трябва да си при мене, леги дух раз.
защото се вижда. Пиши, не искам да ме бъти мене. Махни се. Дай ги на 20-30 метри. Че да пусна стрима. Някой приятел ни гледа. Може и дочевия спаме да ни гледа. Тая глас. Но се празна в устата. Аз съм виждал. Има ли жутко? Каос, канатава. Дал съм. Не, ви го вгъза. Мангала, бих мисля. Ай, стегни се да спечелим, знам как. Не е лесно, знам. Дай ги, не е бем. Аз съм правил на умрел в момента. Аз съм видим, Олег. Не, аз съм видим. А, нищо, аз съм правил на умрел. Сигурно аз съм видим, аз не знам какви чели, какво ми идут. А, не съм видим. Аз съм правил на умрел, така няма да мръдам. И игра, твоята тактика. Емил Иванов Палянков. Че го скриншот на мога да ни е някой приятел. Палянков. Брат ти, да те пробваме. На мен е най-ми удобно с данката Бахама. Другите пасти да не е с него. Трябва много да ме слушаш. Днес, че в TikTok качват, се опитат да качват и на Warzone нещо, това на някакви четвърци. 27 човека, но? 25 човека, това боле. Дай се сгъстър, ако искате сгъстървате, ама. Те повече солата, сигурно. Да, сгъстър да хвана. Никога газ тръгвай. Много открито са, няма смисъл да бързаме. Тръгвай, бе. Близаме. Не се плаши. Ако имаш смелост, имаш победа. Нямаш смелост, губиш повече пъти. Не е прекалена смелост, но трябва да имаш смелост. Та игра, това трябва да го знаеш. Правило номер едно. Отгоре, отгоре, отгоре ще ни спукат. Чакай да си взема гост. Аз знам какво да правя, отгоре ще ни спукат. Аз си взема гост. Отни бе! Не случвам, не чувам. Сори, че ти викам. Тихо малко. Камион има, внимай. Тихо, мокни, мокни. Аз се взех толкова съм Усти ме, не при мене. Камион. Крил съм се, крил съм се. Гледай надолу, надолу, не към мене. Гледам, че гледаш към мене. Гледай надолу, отдолу има много хора. Гледай надолу, обърни се, де! Обърни се! А? Надолу, надолу срещу мене. Кой ще пази отзад? Не на там, надолу срещу мене. Бе, добре, спокойно. Аз съм стъкнал, не мога да мърдам иначе. Виждам ти къде ти гледа окото, стрелката. Ето, тук отпред. Не се избират, дал се ги. Аз съм стъкнал, не мога да мръдна оръжието. Стъкнал ли си се? Да. Не, денък съм село, така е. Не, бе, просто не мога да мърдам. Ей, камион. Майо, че го убия. Аз се ми мина. Нека си обикаля, майо. Аз съм бам. Майо. Не ми сложиха баунт, пет кръг. Шести. Ки го отепаме на баунт. Мърдите се всички, братал. Бяме като кучета. Те са кучета. Ето там, ето там. Те ги убием, ще дойдат при нас. И отгоре ще дойдат. Легни. Добре, не мърдай.
А нека пичина, нека пичина. Не се издава нека пичина. Оранжево. Ей, моите идвам. Давай, тя. Дай чакам на нашата банд. Те, къде са? Чакай, моята банд идва. И отгоре също. Да, те отпред, те отпред, те я теля да убием двамата. И не ставай да лупаш, че те отгоре са ни на главата. И стрелят със снайпери. И тук е да дойдат. Обърни се да стреляш по тея, двама са. Не мога ги оправя двамата. Добре, аз съм пред тебе точно. Вижте, гляме. Добре, добре, добре. Чакай, че те много хора стрелят. Какво си издаваме? Нищо няма си издаваш, кой ти казал си издаваш. Лут ли си? Ако не минат през нас, няма си ги Няма да си издаваш. Какво? Трябва се, че ако минат през нас, да. Е, о, я го натнася. Да, манил. Как че го макна, бе? На лоудаута е. Отгоре. Мисля. Не знаеш, че го правя. Нарушвам го ставам. Тук отгоре, е, бе. Е, така. Да, да. Моето банк е да свърши. 30 секунди. Нека си степат, нека, нека, нека. Остя, аз то го ставам нарочно. Оставя ги, оставя ги. Да, аз го виждам отгоре. Отиде надясно. Не, не, тук отпред, е тук. Репозишнинг. Не мърди, с парашют скочи. Мърти сте копарата. Добре, близко си, близко. Три шест. На две долу сме. На две, те са отдолу, мисля. Ело, ело. Тук съм аз, тук съм. Ако не, пълзи. Ако можеш, пълзи. Бавно. А трябва... Я го от моята страна. Дясно некъде. Не от пъта. Чуваш ли го откъде стрелят? Ел тука. Mid-caliber here. Heading out. Легни я, копаре. Къде стрелят, бе? Легни я от тук от пет. Repositioning. Не зад мене. Долу това, долу. Сигурно. Не, там някъде. Те по кой стреляха? Клъстър, я го, ясно. Иде го! Е тук вътре, в кабинката. Снимай! Да, в кабинката. Е тук. Къде бе? Foot patrol. Нок! Убит! Един е тук, тук вътре. Movement. Пред тебе, дай. Вътре! Кво става, брат ми? Кво става, мама ти деба? Убива от това. Уда ти бе, мамата на теба. Руска на тея, бе. Аз един го убих, но не да знах. Да сме ни знаме това, ти няма да играм с теб. Изпуснахме първа победа, там и са най-накрая там. Бързедна. А, не, бе. А, бързава, ние си бихме. Бързава. Дай ни ще ти в началото ги поизби, яко там. Къде искаш и ме дигаш. Да. Нагласихме, бе. Yeah. Аз нарочно така се държа, бе, че не познаваш. Те се издават, нарочно се базикам. Аз вземам дек точка. Да, право. Джиджи, гърлс, гърлс, ледис! Сък май пенис, бро. Май пенис! Не, умрете, а, няма да говорите. Умрите да бе, майка. Чай си смина с това. Банер, ай. Да, май това руско знам аз. Путин е прав, обаче аз не съм за неговата тактика, по принцип. Ай,